Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал меч, що звънти, или кимвал, що дрънка. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, тъй, що и планина да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкият си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не държи сметка за зло. Не се радва на неправда, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Други дарби обаче пророчества ли са, ще се прекратят. Езици ли са, ще престанат. Знание ли е, ще прекрати. Защото от части знаем и от части пророкуваме. Но когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще прекрати. Когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах. Откак станах мъж, напуснал съм детинското, защото сега виждаме нещата неясно, както в огледало, а тогава ще ги видим лице в лице. Сега запознаваме от части, а тогава ще позная напълно, както и съм бил напълно познат. И тъй остават тия трите: вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта. Амин. Любовта, мили приятели, е най-силната магия. Най-мощната магия. Когато човек се води от любов, когато изживява любовта, тогава няма как магията да го достигне. Бъдете водени от любовта. Живейте с любовта. Обичайте. Обичайте това, което правите. Обичайте това, което сте. Обичайте хората. Обичайте животните. Обичайте водата. Обичайте слънцето. Обичайте земята. Обичайте живота си. Когато изпитвате тази вълшебна любов, тогава няма как тези негативни енергии, които са изпращани срещу вас,
няма как да ви навредят, защото вие сте обградени с любов. Вие живеете в любовта и в най-мощната и силна магия, а именно любовта. Нека да ни бъде на всеки един от нас. Амин.